момичето, нали знаеш? Ти на колко годинки си? 2. Добро утро, вече съм в салона, пия вода. 9:30 и очаквам клиентката ми, която ще дойде в 10 часа. Включвам се от вторник направо и днес по принцип би трябвало да ми бъде почивен ден, но ще имам един маникюр. Сега отиваме към НАП, за да мога да си платя осигуровките, след което трябва да отидем първо трябва да отидем, за да вкарам пари в картата. След което трябва да отидем в НАП, за да си платя осигуровките. Отиваме се в салона, за да направим отчетите. И отиваме към счетоводителката. Тук сме. И влизаме, за да даваме пари. Излязохме, платих осигуровките. Отиваме в салона, за да вадим отчети. Точно 4 седмици. Мистер Президент. Не, многото голямо, колко е голямо. Е, голямо е, моето. Развува се. 30 лева кило. Няма. Момче, много имам. Само аз го ям, ще напълня вече. И го едем, я да правя. Извън политиката не искам да се вижда неща. Айде да върнем. Добро утро. Отивам към салона. Айде. Ела да видиш какво има вътре. Какво е това, бе, мамо? Какво е? Влак! Не, човека вътре кой е? Баба Коледа. Не е баба Коледа, дядо Коледа. Кръг. Да направим тук един голям кръг. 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 Добро утро. Или добър ден, то вече стана почти 12 часа. Отиваме към салона. Кажи си го. Когато някоя овца реши да ти каже, че
Опа! Дръжай, дръжай! Какво ти подарил дядо Коледа, бе, мамо? О! Дай хартийката. Да? Айди. А ти бягаш? Али, колко бързо бягаш? Само, че на улицата спираме. О, много тежи. Милана сам. О, че тежи. Часът е 2. Сега бяхме в мола. Сега започва маратона, защото имам няколко клиентки. Ще стоя в салона до 8 часа. Кафенце. Трябваше да направя мой. Добър вечер. Часът е 8:20 и аз ще си ходя вкъщи. Няма да препоръчвам някой да не познавам. Към познаваме, даже към тръщата ще ходя. Клиентката ми, последната, няма да дойде днес, няма да успее да дойде, затова отменихме часа за утре. Изчистила съм си, оправила съм си всичко, така че сега се прибирам да ям, защото не съм яла и взяла съм няколко слитки сега точно преди да свърша. Просто така се направих часовете, че не планирах време за ядене. Добре се чувствам, не съм изморена, допивам с водата и тръгвам.